Здравейте, приятели! Аз съм Грета. Добре дошли в моя канал. Радвам се, че гледате, радвам се, че днес отново сте тук. Реших отново да заснема някакво видео, което да е свързано с косата, тъй като забелязвам, че напоследък получавам адски много коментари и реакции спрямо видеото за доказания бърз растеж. Ако все още не сте го гледали, сега е момента. Някъде тук ще ви сложа отгоре връзка. Но ако искате да догледате този клип до края, след това можете да намерите клипа в моя канал. За хората, които са направили вече този метод за бързия растеж, предполагам, че вече имате дълга и хубава коса, която днес ще ви покажа как може да накъдрите в един страхотен афростил. Знаете, предполагам, че повечето от вас са чували за близначките Алекс и Влади. И тъй като те начумяха толкова много, аз лично ги харесвам. И прическите им са доста така екзотични и много ми харесват. Знаете, че съм фенка на тема коса и за това реших да проуча как мога да си направя подобна прическа сама вкъщи. Разбира се, знаете, че открих начин за това. Ще ви трябва монив, съвсем нормален кръгъл монив ще ползвам аз, да го гледайте, малко е детски. И преса за изправяне. Ако искате да видите следващото предизвикателство, доказателство и експеримент, който направих, абонирайте се за канала ми, защото другата седмица ви очаква нещо много интересно, което мисля, че ще ви бъде и полезно. А сега гледайте. За начало ще разделя косата ми. Виждате, косата ми в момента е в естествения ми вид. Не съм я изправила, просто съм изкъпала своята коса. И първо, както знаете, я разделяме. Между другото се извинявам, ще гледам малко встрани, защото тук е огледал и искам да знам какво правя, така че ако не гледам в камерата е заради това. И имам мечеро гнездо тук отгоре. Ще започна с начинът, по който ще развия косата. Хващате възможно най-малкия кичур. Хващате молинфа и го слагате в дъното на косата, където е скалпът. След това на много малко, ето така, намивате. Държите молинфът и минавате с преста, ето така. Минавате хубаво от всички страни. И след това вадите молива и се получава ето тази кадричка. Първо ще накъдря косата си така, а след това ще ви покажа, че всъщност още сега ще ви покажа, когато я разделите, ето ще я хвана, ето така, и се получава лек рошев ефект, който прави косата, разбира се, много по-естествен. Както виждате, аз съм готова с моите кадрици. На места, както видяхте, изобщо не ги разресах. Заради това сега ще си оставя отново малко време, за да ги разреша навсякъде, за да ги разделя и да стане цялата визия по-обемна и по-хубава, след което отново ще се върнем тук. Както видяхте, просто хващаме една ето така плътна кадрица и я разделяме на две. И така, вече съм напълно готова. Разрезах малко моите, разделих ги,
С пръсти минах през цялата коса. Ако желаете, може да добавите и още обем, като топирате в корените. На мен така лично много ми харесва. Косата стои естествено къдрава, сякаш не сте и правили нищо. Наистина е някаква визия, която е доста интересна, странна и е нещо, което ме впечатли. Харесвам се така, надявам се вие също да опитате. Ако решите да опитате, ще се радвам да ми пратите снимка. Можете да я качи в стори в инстаграма ми или пък вие да си качите снимка на стори в инстаграм и да тагнете моят профил, за да видя как са станали и вашите прически. Тази визия е доста интересна, още повече сега за лятото, когато сте на море, когато сте малко повече с тен, определено ще изглежда доста екзотично. Благодаря ви тази седмица, че гледахте. Надявам се визията ми да ви е харесала и ви очаквам в другата седмица. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро. Чао, чао! Абонирайте се за моят канал.